Ето пред вас започва сметището, първото сметище Много ми е за 200 грама. на Боровец. Много неудобно това пиво, да го сложат. Така, нагоре повече няма се качваме. Отиваме да видим сметището от тук малко офроуд. Складираните дърва къде са, бе? Да не са ги прибрали? Ми нещо не ги виждам сега. А ето тук се вижда идеално как са секли в голям наклон. И ако на това му кажат, че е разумна сеч, аз не знам. При тези ерозионни процеси ти да изсечеш по такъв начин склона.